Здравейте, видеото го направих малко по-дълго, защото не се получи предишното. Така, днес ще посветим видеото и денят на тази прекрасна лампа, вечеря и аз качих 1000 водяна. Ето виждате като слънце е. Сега ще опитам да я спра, но няма да успея. Извинявайте, че наклоних камерата. Оставете един лайк, абонирайте се за канала и ще кача още няколко видеа в тази лампа. Вкъщи, като се прибера, ще ви покажа в моята стая. Ще кача моята стая и ще ви покажа лампата вътре. Ако който иска да ми пише в коментарите хаштаг детска стая или хаштаг лампа. Ето така. Тя се едно изнася от свет. Блещука.